има възможност да огледа пред себе си какво случва. Греши обаче с подаването, а това дава перфектна възможност за контранападение. Сантьяго Годой или Едвин Куртулуш. Сигнал на Владимир Вълков, а то е за нарушение още в централната зона, в момента в който топката беше пусната с подаване напред към Годой. Буквално в секундите преди този пас или опит за пас, Тодор Неделев задържа. С тактическо на... за развитие на атаката. Ето отново подаването на Енцо Еспиноса, което търсеше Годой, и Оливье Вердон, който видно е, че задържа Сантьяго Годой, без това обаче да означава непременно нарушение според Владимир Вълков.